Здравейте отново с въпросите ви. Въпрос на Петко Петков. Ферари доставяли ли са през годините двигатели за Red Bull, Mercedes или друг от големите отбори? За Mercedes няма как да са доставяли двигатели, но за Red Bull са. През 2006 година двигателите в автомобилите на Red Bull бяха Ferrari. След това вече беше направена връзката с Renault, а преди това с Косот, когато реално Матешиц купи отбора на Jaguar. Естествено, той трябваше да започне с двигатели на Ford, но веднага след това преминаха към Ferrari. Ferrari години наред после работиха с Toro Rosso, така че там имаше една доста топла и добре изградена връзка, но постепенно вече в развитието си Red Bull искаше да се отдели именно от Ferrari, защото никога не можеш да станеш голям шампионски отбор, бидейки клиентски тим на друг производител. Сега единствено McLaren в така близка перспектива смятат, че могат да постигнат подобен резултат, използвайки задвижещи системи на Mercedes, изправяйки се по-добре от Mercedes в примерно последното състезание в Джеда, преди да записваме това видео, беше факт и евентуално в така близка перспектива те смятат, че този тренд може да продължи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.